Безопасно ли е да поливаш градината си с дъждовна вода? Много хора се притесняват дали е чиста, дали вреди на растенията, дали е безопасна. В това видео ще ти дам честен отговор. Краткият отговор е да, дъждовната вода е напълно подходяща за поливане на градина и двор. Всъщност, в много случаи тя е по-подходяща за растенията, отколкото питейната вода. Дъждовната вода е по-мека. Тя съдържа по-малко минерали и соли в сравнение с водата от водопровода. Това означава, че растенията я усвояват по-лесно, а освен това е с естествена температура и не съдържа добавен хлор. Разбира се, има и някои важни неща. Първо, резервоарът трябва да бъде покрит, за да не попадат замърсявания. Второ, добре е да има филтър на входа от водостока, за да спира листа и мърсотия. Трето, резервоарът трябва да се почиства периодично. Може ли да се поливат зеленчуци? Да, дъждовната вода е подходяща за поливане на зеленчукова градина. Важното е обаче после плодовете и зеленчуците да бъдат добре измити преди консумация, както при всяко друго поливане. Дъждовната вода не е предназначена за пиене или готвене. Тя е идеална за поливане, миене на двори и инструменти и други външни дейности, но не е питейна вода. Освен че е безопасна за растенията, използването на дъждовна вода намалява разходите за вода и щади ресурси. Това е практично, икономично и устойчиво решение. Ако се чудиш какъв резервоар за дъждовна вода е подходящ за твоя двор или градина, можеш да се свържеш с нас. Ще ти помогнем да избереш правилния модел. balkanenergy.bg